Вземи ми парите! Това е шапка с слънчеви панели и вентилатор. Хайде да видим, ако я поставим на слънце, дали ще работи. Струва 10 лева, хора. Това е грозно нещо. Аз ще приличам на патито яки с него. Хора, ще стоя колкото трябва, докато това не започне да се върти. От 15 минути виси на терасата, слънцето се скри, показва се, скри се няколко пъти, обаче това чудо не иска да работи изобщо. Хора, ако сте на 5, може би ще ви хареса дизайн, но аз съм на 25 и определено не ми хареса. Защо залагаме на дизайна? Защото тази шапка не върши абсолютно никаква работа. Така че отива на окука. Не си давайте парите.